Здравейте! Днес ще ви покажем как се приготвя този вкусен овчарски пай. А необходимите ни продукти са 4-5 средно големи картофа, 1 морков, глава лук, 1 кафена чаша прясно мляко, черен пипер, риган и сол на вкус, 50 грама масло, 150 грама консервирана царевица, 2 супени лъжици доматено пюре, 100 грама кашкавал и последно, но не и по важност, 300 грама кайма. Започваме като на едро нарежем картофите и ги оставим да се сварят в подсолена вода. Ако не желаете сами да правите картофеното пюре, а да използвате полуготово вместо да варите картофи, просто го пригответе. Също така, ако обичате овчарският си пай с повече картофено пюре, може съвсем спокойно да увеличите дозата. Докато се варят картофите, нарязваме морковите и лука на дребно. Когато ги нарежем, ги добавяме в леко намазнен тиган на среден огън, докато се задушат, като ги разбъркваме постоянно. След като се задушат, добавяме каймата, раздробяваме я и продължаваме с бъркането. Когато каймата спре да розовее, добавяме доматния сос, солта, черния пипер, ригана и царевицата. Разбъркваме добре, намаляме котлона на слаб огън и изсипваме 200 мл вода и чакаме тя да се изпари. Достатъчно е да разбъркваме от време на време. Докато изчакваме каймата да се сготви, се връщаме към картофите. Изливаме водата от тенджерата и бързо, докато са още горещи, добавяме масълцето и започваме да ги мачкаме. Когато смачкате по-големите парченца, добавяме половината от млякото и продължаваме да мачкаме. Когато сместа стане хомогенна, добавяме и останалото мляко и отново разбъркваме. В този момент би трябвало и каймата ни да се е изготвила. Остава ни да сглобим пая, като изсипем в съд за печене първо каймата и после я запечатаме с картофеното пюре. След като го разпределим, хубаво поръсваме с настъргания кашкавал и го пъхаме в руната да се изпече. Печем до златиста коричка, а веднага след това е готов за сервиране. Да ви е сладко!